Здравейте на всички, аз съм Денис Иванов и в момента ще играем The Tiger епизод 5. Епизод 5. Знам, може да не сте ме виждали като вици, защото и... Но дали правите да сме осени да се намерим. Само на моят телефон, това е много ясно. Така е, продължаваме. Пети. Последната кутия. Yeah.
И чао, чао.